Този образ с черния, с чука, който се размотава, е също характерен за гладиаторските битки. Той е образ на Хирон. Когато има гладиатор, който е смъртно ранен или се прави на умрял, Хирон идва с големия чук и му размазва главата. Съответно проверява дали наистина е мъртъв, ако не е вече, или му спестява мъките. Гладиаторските игри, освен гладиатори, са се извършвали екзекуции на престъпници, граждани, които са били свободни и са се провинили пред Рим или пред обществото, са ги пускали на гладиатори.